Здравейте, искам един билет за Капитан Америка 4 нов свят. Супер, 20 лева. 20 лева, обаче аз по принцип съм се оговорил с менеджера да гледам и да напиша ревю на филма. Много се радвам. 20 лева. Не можете ли да отидете да го извикате, той не знае за какво става дума? Като гледам в момента го няма, на мен никой нищо не ми е казал, така че 20 лева. Ама ви дори не отидете да проверите. Не, вижте сега. Ако трябваше да ме пусна без пари, някой ще да ми е казал нещо. Никой нищо не ми е казал, така че 20 лева. Добре, един билет. Мерси много. Заповядайте. Извинявайте, вие не сте ли Киноман БГ от TikTok? Да, аз съм. Дали ще може да си направим една снимка? Да, може. Ще ви струва 20 лева. А вие, кинофенове, за да не ви се случи същото нещо, вече можете да си закупите билети от приложението на Cineland или от място на касите на киното в Гранд Мол Варна за премиерата този петък на едно от най-очакваните заглавия от Марвел вселената тази година, а именно Капитан Америка 4. Нов свят само на IMAX. Wait for it.